Здравейте! Вие слушате подкаст "Миграции" с водещ Полина Петева от Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски. В нашия подкаст ще гостуват много интересни хора с необикновени истории. Надяваме се да ви хареса. Здравейте! Днес наш гост е Артем Загни и днес ще научим малко повече за него. Вероятно ще ни разкаже някоя интересна история. Да започваме. Може би трябва да започнем от там, да се представиш кой си ти, откъде си. Да, аз съм Артем Загни, аз съм от 11-ти клас от Средно училище за хуманитарни науки и изкуства. Тук съм вече повече от 10 години. Харесва ми да живея тук. Може да ни разкажеш също с какво се занимаваш, какво правиш през свободното си време? Още от малък почнах да се занимавам с абсолютно всичко. Сега останах с почти нищо. Единственото ми така хоби е да чета книги и може би да изучавам нови езици. Нямам нещо особено. Да, звучи готино. Знам, че участваш и в доста проекти. Кое е настоящето ти местожителство? Местожителството ми сега е във Варна. Аз живея във Варна, макар че имам още украинско гражданство. Как се е завъртял живота ти, така че да се озовеш в България? Това е доста дълга история, но ако кажа набързо, просто родителите ми са решили, че трябва да се преместим и понеже аз съм бил малък, не разбирах какво всъщност правим. За мен това беше просто като една пътувка, обаче после се оказа, че не се връщаме. Интересно ми е дали се чувстваш част от България, дали се приемаш като българин. Да, бих могъл да кажа, че да, защото аз съм тук от 10 години, това е повече от колкото съм живял там и се чувствам като някой, който разбира българите, който се приближил към тях, макар и да не съм българин всъщност. Съжаляваш ли за решението си, че си дошъл тук? Да, понякога може да съжалявам, защото мисля, че някои неща тук просто не ги разбирам и защо стават точно по този начин, както стават, но общо взето смятам, че е добро решение и че е за по-доброто. Кое беше най-странното нещо, с което е трябвало да свикнеш? Най-странното нещо беше... На вас ще ви се стори нещо малко, но това са движенията с главата, когато казваш не и да. Първоначално за мен това беше един шок, защото си казах, чакай, ама нали да означава да, обаче когато виждам някой българин да казва да, той прави като за не. Естествено, от 10 години вече се свикнах с това и сам почнах да го правя. И обаче пък сега идва ред на моите родители да имат някаква конфузия, защото когато ги гледам и казвам да и правя така и те казват, а последно кое е, да или не? Да, това беше интересно. Беше ли трудно да заминеш и кое всъщност беше най-трудното? Да, беше. Сега, когато си замислям, наистина беше трудно, защото почти всичкото ми семейство е там и понякога ми е много ми е тъжно, защото нямам към кой повече още да отида. Нямам, например, като другите да отида при баба, някъде наблизо. Е доста трудно да учиш от България в Украйна, когато си искаш. Далеч все пак. Да, вероятно доста ти липсват. Чудил ли си се дали щеше да е по-добре, ако беше останал там? Аз не мисля, че щеше да е по-добре, защото аз съм някакъв, може би, по-мек човек и тук е много по-хубаво и има някакси хората също са по-хубави, по-приветливи, усмихливи. Как преодоля липсата на семейството ти, приятелите ти? Защото според мен това е нещо ново. Ти отиваш на ново място и надали успяваш от първия момент да се адаптираш? Да, беше много трудно да се адаптираш. Първите 3 години бях в пълен шок. Не разбирах повечето неща, които стават около мен. И наистина аз още не съм свикнал с факта, че нямам други, освен родителите ми и сестра ми, които да мога така, нали, да ги видя веднага наживо. И
то просто се свикваш с това, казваш си просто трябва да говориш и говориш с тях по други начини, нали, все пак технологиите сега са ги има и винаги може да им звъниш, но не е същото. Аз с приятелите поддържам няколко приятелства оттам, но е трудно да се поддържат, затова просто компенсирам с повече приятели тук. Определено също бих казала, че е трудно. Мисля, че не е лесно да поддържаш контакти с хората, които са на колко километра? 1400 км от тук, наистина. Да, определено не е лесно. Не е като да са на 2 км от вас и да им звънеш идвам. Така Да. че... Ами, добре, може да ни разкажеш всъщност някоя забавна история покрай преместването ви? Да, има една. Когато се местихме, ние за първи път, когато вече се взехме всички вещи и наистина вече тръгнахме за България, понеже бяхме с кола и това е доста дълъг път и трябваше да минем през Молдова. Обаче през Молдова трябваше да се мине съвсем малък участък. И нали, отиваме там, вървим нали, с колата и в някакъв момент ни спират някакви войници. И ние нали, гледаме по картата, няма никакви нали, постове, още не сме преминали границите, те почват да ни казват, че трябва да купим някакъв данък. Какъв данък? Какво въобще? Нашите са някакси, нали, не разбират какво става, после се оказало, че има някакви митинги от Молдова в Украйна, евентуално не знам как става, и с тях са дошли войници и трябваше да минем от тях, да вземем тази бележка с данъка, след това да минем през Молдова, която де-факто там се минава около 15 км, т.е. е нищо просто, минаваш просто с колата. И след това като нали, вече бяхме в България и доста дълго после го обсъждахме, защото беше просто точно в деня, когато ние да се преместим. Много странно. Доста голям късмет бих казала, сте изкарали. Има ли разлика между хората там и хората тук? И ако да, каква е тя? Тя е огромна, просто огромна. Първо, че менталитетът е съвсем друг. Там хората бързат, хората трябва... Те са напрегнати през цялото време, а когато се напрегнат, имаш много стрес и хората първо, че там този стрес се излива в това, че те са много негативни на някои места. Те много се карат докато карат, т.е. там е напълно нормално, че ако на някой пречеш да кара, той ще излезе и ще ти щупи стъклото. Това е нормално там. Докато тук всички са много, много по-спокойни, много по... Сякаш всички тук са в едно голямо лято, те са една така релаксирани и не знам дали е добре или не, но лично аз смятам, че е добре, защото много е по-приятно да живееш така. Да, определено в агресия не е добре да се живее. Аз така смятам. За традициите какво би ни казал? Винаги ми е било интересно всъщност кои традиции спазвате вие и вашето семейство. Дали българските, дали украинските? Ами, българските не бих казал, че имам доста от тези, които спазваме, защото родителите ми не са се интересували от тях, но мога да кажа, че, например, вместо да празнуваме Коледа, ние празнуваме Нова година, като, например, на Коледа отиваме да правим грил просто на плажа, защото това не е някакъв огромен празник за нас. Той за нас е по-важно просто вече 31 декември и тогава. И има и също някои празници, които са след това, като има един празник, който е Стара Нова година, и ние също го празнуваме по украинските обичаи, като готвим определени ястия, които ги ядем след това и по такъв начин, но иначе не бих казал. Ами, аз всъщност съм виждала, че когато, примерно, на 25-ти ние празнуваме Коледа, ти не получаваш подаръци и винаги ми е било много странно как ние получаваме, а ти не. Да, трябва да чакам това... още малко. Да. Налага се. Да. Идва ли ти да си кажеш, това тук не е за мен, няма да се справя, т.е. някакви моменти на слабост? Да, идвало ми е. Няколко пъти ми е идвало наистина така, когато съм бил напълно изнервен просто от някои хора, които имат някакси според мен неправилно отношение към живота и към някакви неща. И изнервали съм и съм си казал, въобще какво съм, не искам да съм тук, много ми е тъпо, много ми е неприятно.
Обаче после разбирам, че какъв е смисъл да наблягам на тези малки моменти, когато имам толкова много време тук прекарано прекрасно и с хубави спомени и си казвам, че ще става тук за сега. Ами добре, благодарим, че Артем беше супер интересно. Благодаря и на вас, че ме поканихте. Благодарим, че прие поканата. Ами това беше от нас за днес. Благодарим ви, че ни слушахте. И хубав ден и бъдете здрави! До следващия подкаст.